Когато основахме групата, нямахме абсолютно никакви планове за рап песни. Но съм изумен как Бог води. Идеята за Ти помни дойде от Филиан. Когато започнахме да пишем песни, той хареса развитието на създаването и пробва себе си да пише текстове. Той не е певец, но харесва да слуша рап и в него се роди идеята да направи рап. Интересно беше, че без да знае как, той просто си пробва. Слушаше битове и рапираше спонтанно с тях и дойдоха идеите му за текстове. Много бързо откри радостта в това и беше възхитен да напише рап песен. Неговият текст е точно първата българска част на песента. Ти помни, Бог те е спасил, Бог ще те благослови, толкова обичан си ти. И аз бях възхитен дори само от този малък текст. Пожелах да направя песен, с която да напомним на хората за благовестието, за това, че сме простени и обичани. Много често забравяме, че това е основата на вярата. Харесах много началната фраза «Ти помни». И заедно с Филиан продължихме да пишем. Той пишеше, аз пишех, заедно събирахме и напасвахме стиховете си и стана. Искахме няколко вокални части. Има много балкански рап песни, които имат повече от един език. И затова Филиан даде идеята да напишем някои части на немски. Като германец, тази идея много ми хареса и написах вокалните части на немски. Много сме благодарни, че вокалите на немски ги изпя една добра приятелка от нас в Германия. Тя има много хубав глас. Надяваме се, че това те насърчава ти да се изпробваш в нови неща. Нещо много хубаво може да излезе от това. И се надяваме, че чрез тази песен ще помниш благовестието на Исус. Бог да те благослови. Но надежда има в него, дръж за това.